Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал. Аз съм Валерия и в днешното видео ще ви покажа какво мисля да сложа в несесерът ми за училище, понеже аз ще ставам пети клас. Да видим какво мисля да си взема. Така, първо да ви покажа несесерът ми. Ето този розов несесер. Имам си го от миналата година, не мисля да си купувам нов несесер, нямам нужда. Ще си сложа ето този триъгълник, който е много компактен, понеже има пергел, триъгълники и има отдолу малка линия. Въпреки че не е най-удобният пергел, не пергел, а транспортир, не е най-удобният транспортир, но нищо. Няма да си вземам друга линия. Мисля да си взема ножица, ето тази ножица. Също така химикалки, мисля да сложа няколко химикалки, не чак толкова много. Така, избрах си химикалки, първо да започнем от обикновените. Ето тази обикновена химикалка на Бик. Най-обикновена, нормална химикалка. Ще си взема ето тази синя, която е на Шнайдер, мисля, че. И ми харесва, че са направени в Германия. Не, че не толкова харесвам Германия, просто различно е. Обикновено всичко е направено в Китай. Ето тази химикалка, която е ето тук, обикновена химикалка, ето може да видите. Пише син цвят, всичките са сини, принципно повече обичам черни, но имам повече сини за това. Ще ползвам. Ето тук има такава бяла химикалка, която пишеш нещо и не се вижда на обикновен лист, но когато светнеш с ето това, с нова светлина, на мястото, на което си написал и се вижда какво си написал. Така ги слагам. Ще си взема две цветни химикалки, една зелена и една лилава, които ще ги използвам, нещо мога да си подчертавам и да ми бъда по-шарено. И ето този фломастър ще взема син, който пак за същата цел ще го използвам. И един механичен молив, понеже механичните моливи са по-удобни, да не ми отцапат целият несесер. Ето така изглежда и отгоре това така се отваря и става от стрелка, понеже той не е с... Ето сега ще ви покажа писец му. Не е толкова тънък, по-дебел е, но може да си го острите с острилката. Слагате я и острите. Много ми харесва шарка. Така. След това ще си взема гумичка, която е задължително. Ето тази гумичка. От Book Trending е, много ми харесва. Мисля, че има и такива в розов цвят, най-добрата ми приятелка има такава. Не, че я копирам, просто тази много ми хареса. Още няма да я прибирам, че мисля да си използвам и преди учебната година. Също ще си взема цветни моливи, които няма да са точно моливи, а ще бъдат ето тези, които са така по-пастелни. Ето в една. Принципно това е кутийка от домино, само че махнах доминото и сега я използвам за ето тези моливи, които са като моливи, само че и като пастели, като сухи пастели, но аз повече ги използвам за моливи, понеже са ми по-удобни. Но са доста, за това мисля да не взимам всички, само ще си взема жълто, зелено, светло-зелено, червено, оранжево, бежево, това, което би трябвало да е розово, лилаво, по-скоро това е като виолетово. И ще си взема това синьо, което нито е тъмно, нито е светло, така че. И червено. И хляво, не знам дали да се взимам. Айде няма. Ами ако трябва, ще питам някой да ми го скаже. Така пъхаме ги в несесера. Не искам да изглежда много препълнен. Не взех само ето тези трите, тъмно синьо, хляво и тъмно зелено. Принципно харесвам зеления цвят, но щом имам светло зелено, не мисля, че имам нужда и от тъмно зелено. Така, затварям тази кутийка. Така, забравих да кажа, мисля да си взема ето този черен дървописец. Но няма да го използвам за писане, а за рисуване. По рисуване може да ми потрябва за очертаване, въпреки че и с обикновена химикалка става, но за всеки случай. Ще си взема ето този комплект, който е с пергел. Но нали няма да го пъхам с несесера, просто отстрани на раницата ще си го пъхна. Иначе мисля ето тук в несесера да си пъхне не такива малки разделителчета. Първият вариант е тези, които са на коали от Orange. И вторият вариант е
тези, които са си най-обикновени. Мисля тя да си ги пъхна. Не знам откъде са. Май от Била миналата година ги даваха, още са ми станали. Но че си имам и за учебната година ето тези, които ще сами имат си да си пишете, да не забравяте. Има си за план за денят, има ето тук такива пак като разделителчета, read this, super important, urgent и да, има си за най-обикновени лищета, ето тук си има такива, да си закачате, да си залепяте някъде, да ви става по-шаренко, по-хубаво. И да, мисля това да си взема. Няма острилка да си взема, ще си острям оливите вкъщи, че повечето ми острилки, които имам, са много големи и не ми се мъкнат в несесерът. Пак казвам, не искам несесерът ми да бъде много голям и претъпкан с неща. Ето така ще изглежда също така. И мисля това да бъде. Надявам се това видео да ви е харесало. Мога да направя и други видеа, които да бъдат пак такъв тип Back to School. И ще се видим в следващото видео. И да не забравя, много важно нещо е да дадете едно лайкче на видеото и да се абонирате за канала. Чао, приятели!